Какво ста, хора? Аз съм Тони и днес реших да направя първия ми епизод в канала ми. В момента снимаме в Adventure PvP и сега ще ви покажа по едно в Ender Chest. 3, 2, 1. Буф! Буф! Сетове, брадви, нормални. Не играл много дълго време тук, но все пак става. Сега ще покажа това. Ларповете. И започваме с първия. Отиваме. Ето го, това е при евентите. Отварят го, тук джумпове и така нататък. Следващия ларп е ларп дроп парти. Ето го, тук на евентите слага честове, чупат ги и падат айтеми. Вие си го знаете. Сега Warp Enchant. Тук енчантвате на който искате лева. Тук са ви сложили даже и лапис озори, който мога да вземете естествено. Да. Как идем? Warp End. Тук може да правите PvP с много хора. Най-гадното е, че ако скоча, може да умре. Абе ще пробвам късмета. Олег. Майко. Стилнаха ме. Така идем. По-късно ще го вземем. Да. Искам да взема лега. Той ми е нужен. О, не. Ще падна долу. И ти па не можеш да слезеш. Да може да фана. Ако скоча... Не! Опи. Не ми видял се, че ще умра. Както и да е. Следващия ларп е Warp XP. Тук си купуват XP. Как си? Колко има? 100. Warp. Отиваме на Warp Factions. Тук как се прави Faction? Да, вие си знаете всичко си. Да, как е. Аз ще видя какво Power дали. Warp Fishing. Вие сигурно знаете Warp Fishing. Тук се лови риба и по-бързо, защото... Опа. По-бързо да започнем, защото 10 минути снима бандикам. Да. А, не, тук много ме лага. Warp Force. Що ме лага толкова много? Да не, това бе.
Не се. Оп. Направих супер голяма грешка. Така. И тук джамп. Warp. Warp. Да го върнем Warp. Форд го видяхте, Warp Jump. Знаете, Maze. И за всичко си го знаете, вие сте влизали в този сървър. Да, отиваме на Warp сега. Там дали ще успее да фана лега. Ако го взема и умра. Ах, там нямаше нищо и... някаква. Която ще скоча аз... Не, умирам. Тази брата къде ме прати? Warpen. Поне само един лек ми трябва и съм готов. Може много долу. Джеронимо, дали има тук още? Тъмнам да видя и то Микюнт. Warpent. В момента съм на 1.8.4. Ще успея, 100% съм сигурен, че ще успея. Не, няма нищо. Няма нищо. Warpent. Бързо. Опа. Да, хора, надявам се този епизод да ви е харесал. Коментарите, занимайте и до следващия път.